Здравейте отново, това е Добро утро Европа по Евронюс България. В следващите минути много се радвам да посрещна наживо в студиото, защото обикновено все някъде я включваме дистанционно. Искра Урумова, която е колега журналист и напоследък писател. Здравей, добре дошла при нас. Здравей, добре заварила. Изключително ми е приятно, защото да, по други поводи, когато сме се виждали в ефир, аз съм или в някоя градина, или в някоя планина. Този път съм тук при вас. И ми е изключително приятно. И всъщност си тук, за да представиш за първи път в студиото на живо Последния милион, една доста различна книга от последните книги, които представяше при нас. Защото една беше за билките, имаше тогава много зрители, които казаха колко си ги запалила по тези стари рецепти, които даваше там и разказваше за билките. А сега рязко сменяш жанра и пишеш такъв нещо като криминално-приключенски любовно роман. Любовен роман, ако можем да кажем. Да, един вид скок в жанра. Аз обичам да експериментирам, обичам нови неща и след като моята фентази история спечели за моя радост много читатели, имах вдъхновение да опитам нещо различно, нещо ново, защото да, това е една книга, в която има криминален елемент, има една любов, защото и преди сега казвам, че за мен история без любов не е интересна история. Тя може да има всичко друго, но няма ли любов, все едно няма някаква основна съставка. Защото това движи нашия живот, човешкия живот. Тук има приключение, тук има предизвикателство, има много слънце, има море, има екзотика, прекрасния остров Майорка, но пък и нашия любим град Варна. Действията се развиват много места и се надявам да запали читателите така, както и предишните ми книги са го правили. Ти ще я прочетеш. Аз всъщност се виждам за първи път. Как така я виждаш за първи така, път? Така за първи път. Искаш да я видиш? Разбира се, ако може да я пипна. А защо я виждаш за първи път? Защото тя излезе буквално преди дни, а по това време на годината аз съм винаги някъде навън сред природата, защото е Енюв ден. Обичам с приятели. Това е много важен ден. Много. Енюв ден има връзка с предишната книга и аз всяка година организирам едни екскурзии по приятелски в труднодостъпни места на България. Тази година бяхме в Пиринското село Любовище, но аз мога да ти разкажа за това приключение. Предпочитам да я, да я разгледам, така да... Много е красива, нали? Красива е, да. Да. Надявам се да хареса на теб и на читателите. Показваме отново, наистина личи си, че си журналист, защото държиш през цялото време вниманието и когато приключиш едната глава, веднага искаш да започнеш следващата. Това помага ли ти, журналистиката? Помага ли в живота и в писането? Безспорно. Аз много обичам журналистиката. Това е моята първа любов. И макар вече активно да не се занимавам с новини и не съм в най-силния поток информационен, това ти остава. Знаеш, то е до живота. Има една шега, че това не е професия, това е диагноза. Така че със сигурност това има някакво отражение в начина, по който пиша. Но мисля, че и хора, които не са били журналисти, владеят това умение, защото то е важно, ако искат да са писатели тези хора. Кое е това умение? Да умението, владеш... умението да караш читателя да няма търпение да продължи, да я оставя, но след това отново да я взима тая книга. И, т.е. докато не я затвори, да не спира да чете. А най-хубаво е усещането, когато разбираш, че си накарал някой да препрочита това, което си написал, че не му е стигнало веднъж да се потопи в тази история. Много се надявам и Последният милион да е такава история. Искам много да благодаря на всички хора, които участваха в създаването на тази книга. Имената са много: Христо Блажев, Ганка Филиповска. Надявам се да сме направили една история, която да превърне лятото на читателите в едно още по-приключенско преживяване. Съдейки по корицата, е много подходяща и за плажа, нали така, тази книга? И за плажа, и за планината. Мисля, че за навсякъде е подходяща, но да, за плажа, там е особено това преживяване, книга море и крясък на гларуси. Така е, само че откъде стигна точно до тази история? Защо завъртя Майорка, пък Родос, пък Варна? Това са все места, на които аз съм била. Самите места са ме вдъхновили. Майорка е мой много любим остров. Има много близка приятелка там, при която често ходя на гости. Всъщност
местата, за които аз разказвам, съм видяла там. Вдъхновението съм го получила там. И мисля, че хората обичат да пътуват, четейки. Родос също е едно много екзотично място, но аз винаги се връщам у дома. И винаги си мисля, че и нашите местата в България се струва да бъдат разказани, особено моя роден град, Варна. Затова съм описала действието на толкова много места, защото съм искала, освен читателят да съпреживява емоциите на героите, да съпреживява и пътуването. Това е характерно и за останалите ми книги. Вярвам в това, че книгата не е само може да те обогати като емоция, но и като познание за различни места и като пътуване. И може да ти даде подтик да посетиш дадено място. В предишните ти книги обръщаш поглед към българските, ценните български традиции, митове, легенди, фулклор и така нататък. Да. Сега обаче сменяш това. Остава ли още много неразказано там? Смяташ ли да се върнеш към тази поредица предишната? Не знае още. Много читатели ми пишат. Аз им благодаря от цялото си сърце, че вече толкова години тази поредица ги вдъхновява. И пишат ми с този въпрос. Още ще има ли? Не мога да кажа. Ако историята дойде при мен по някакъв начин, ако в главата ми се роди сюжет, който си струва да бъде споделен с читателите, аз бих го написала. Мисля, че към този момент Самодивски сезони е една поредица приключила и наред е последният милион. Mm-hmm. Само, че интересно е наистина това за Еньов ден. Това, което казвам, защо всяка година имаш нещо специално на Еньов ден? Тогава беше една от предишните години премиерата на Коя е билката. Така е. А сега казваш, че пак пътуваш. Какво е това село в Пиринския край? Село Любовище. Защо пък точно там? Защото в Любовище започва и свършва всичко в поредицата Самодивски сезони. А, за това. Да. Не съм го чувала, защото не знаех, че да. Да, Еньов ден е един изключително важен празник в тази поредица, но той е мой любим празник. За мен това време на годината е невероятно с събуждането на живота на природата. Това е едно ново начало. В нашите народни поверия Еньов ден е много специален ден. Магичната нощ, брането на билките. Мисля, че това е прекрасно време за едно ново начало. А и аз, моите приятели, по това време на годината винаги много пътуваме. Винаги се посреща Еньов ден в някое закатано място. След това се катери някой връх. Сега в случая беше връх Конгур. След това отидохме да видим Дойранското езеро. Има моменти, в които човек трябва да пътува и трябва да дава един рестарт на душата си, ако щеш. Това ли правиш ти с пътуване? Мисля, че да. И не само аз. Много хора пътуват. Информационната среда е с огромни възможности. Всички четем, виждаме колко много хора пътуват, разказват. И сега от тук направо заминаваме към Трън. Там има един прекрасен фестивал, петък, събота, неделя. Фестивал на сръчните ръце. Имаме покана да участваме, защото част от предишните книги разказват за Трънския край. И аз бих пожелала на всеки от нашите зрители и на моите читатели да умее и да има възможност да си подарява, може да са кратки пътувания някъде навън сред природата, поне два пъти годишно. Имаме нужда. Имаме нужда да се връщаме към тая наша естествена среда. Защо не с книга? И с книга. И това е една от стъпките по този път. Морето или планината повече и те двете зарежда? Нито, не мога без едното, не мога и без двете. Аз съм морски човек. Родена съм край морето. Не мога без това усещане от безкрайността, но и усещането да се качиш на високо, на един връх и да видиш тая красота българска, която имаме тук. Пък и не само тук. Навсякъде по света има красиви места. Не мога да нито без едното, нито без другото. Забелязвала ли си как аз последните години, поне ми се случва все по-често, едни от най-запалените планинари и скиори да са от морето? От морето, да. Ами защото ние оценяваме магията на планината. Може би хората от планината оценяват по друг начин магията на морето, но планината е един вид магично усещане, морето е друг вид магично усещане. И двете обаче носят едно чувство на свобода, на волност. Мисля, че това е важното за
За усещането ни, за това да имаме воля да приключенстваме, да имаме желание да го живеем този живот. Истински да живеем. Не просто да сме в ежедневието, сутрин, работа, вечер, вкъщи, транспорта. Така. Мен тази матрица все повече и повече ме плаши и все повече и повече я избягвам. Така правят много хора, като че ли последните години, особено след като мина COVID и някакси нещата се успокоиха и всичко се отвори за щастие. За щастие, да. И мисля, че книгите са един друг вид безценен начин за това бягство от ежедневието ни. Не е задължително ежедневието да те потиска или ежедневието да ти пречи и да те тормози. Но мисля, че всички имаме моменти, в които искаме да сме извън този наш свят, поне за малко, нещо различно да усетим, да научим нещо ново. Книгите са прекрасен начин. Аз много се надявам, че все повече хора ще четат, защото знаят, че имат си българските автори, ние българските автори си имаме читатели, които което са... не беше така преди години. Точно така. В интерес на истината, това се промени рязко, някакси или аз не знам, рязко или плавно, но това се промени и е толкова хубаво, че можем да говорим с хората, които пишете и да чуем повече за самия процес и за идеите ви, за начина по който се случват нещата. Прекрасно е това усещане, когато застанеш срещу хора, които са прочели твоята история, които са получили вдъхновение от нея, които са запалени по даден твой герой, даден характер, който ти си оформил чрез думи, който си създал първо като скелет, след това си му дал емоцията, дал си му характера. Много е вълнуващо и наистина мога да кажа, че съм щастлив човек с тези читатели, които толкова години ми пишат и дават отзиви. Прекрасно е. Слушваш ли се? Критикува ли те някой изобщо? Да, аз много обичам да получавам точно такива отзиви, които да ме насочват към въпроси, които не съм си задавала. Някакви крайни критики не съм получавала. Но да, имало е въпроси, на които в първи момент съм се чудила как точно да отговоря, но литературата е като всичко останало и нашите истории. На едни хора им допада един жанр, на други хора друг жанр. Всеки търси своята емоция, всеки каква се припознава. Каква е разликата между редакторите в издателствата и редакторите в телевизиите? Защото предполагам, че когато си репортер на терен, винаги е много дразнещо, когато редактор поставя изисквания, които са неизпълними да, понякога. Да, този хубав глас в ухото. Да. Да. Мисля, че разликата между редактора в телевизията и редактора в редакцията на издателството е единствено в това, че всеки разбира от неговата работа. Те по-своему са критични достатъчно и това е добре. Аз вярвам, че е добре. Не бих посмяла да говоря изобщо, да мисля за книга, която ще стигне до читателя без да минала през редактора, защото това е второто виждане, втория поглед, който навързва някъде твои логични пропуски. Когато една история в твоята глава, ти знаеш всички взаимовръзки. Но когато я чете някой, който изобщо няма представа от тази история, естествено е да те хване там, където ти си ги пропуснал. Това е изключително полезно. Аз затова с цялото си сърце благодаря на моите редактори. Затова екипа е важен. Той много. В телевизията и в телевизията е така. Да на терен, каквото и да било. Да, ти можеш да се дразниш от нещо, но страничния поглед, това имах предвид, че страничния поглед и в двете ситуации е добър. Тъй като започва с цитат от Сенека, не се осмеляваме не защото нещата са трудни, те са трудни и защото не се осмеляваме. Вярвам го. Вярвам, че смелостта е едно от основните качества, които може да направи живота ти по-пълноценен. Смелостта е полезна. Това да се осмеляваш означава да си готов да пристъпиш общоприетите правила в някакви моменти. Разбира се, аз не съм крайна, като моята героиня Андрея Кристоф. Аз не съм крайна, но вярвам, че всеки има правото да отстоява своите виждания за живота, своите желания в определен момент и много неща биха били по-добри, ако се осмеляваме, а не да вървим по утъпканите пътеки.
Много ти благодаря. Писател, аз също. Ката и журналист Искра Урумова. Последния милион. Наистина интересна книга, не само за лятото. А вие останете с нас и след 10, защото днес ще продължим до новините в 11, защото ще следим на живо всички детайли около избора на следващия български патриарх.